Доста готини пичове, аз съм MasterHex.bg, при мен е Диковиста 10 и днес започваме нова поредица на Minecraft оцеляване Pocket Edition. В тази поредица ще имаме 4 цели. Да убием дракона, да убием уизарда, да намерим един стак диаманти, които е малко вероятно, един стак и един стак емералди. Които емералди ще ги намерим, ако намерим село. Ако не намерим село, няма да се правим труда да ги търсим в пещери или такова, защото знаете, че емералдите не се намират никак лесно. Диковис, искаш ли да кажеш нещо? Да, ще кажа. И хора, аз съм Диковиста. Не снимам на играта, защото записвачката ми е малко бъгава и няма да казвам причини. Но няма да снимам на тази игра, може би ще снимам на други игри. За клиповете ще снимам само влогове, може би. И за напред се надявам да снимам и на игри. И затова може да посетите ми канала за напред. Вие го посетете сега, защото може да има и влогове. Може след няколко дни да правим влог, който ще бъде желия на Кока-Кола. Абе, що каза, бе? Така. Окей, сета. Хора, искам отдолу в коментарите да напишете на кои игри искате да виждате клипове, защото ние не знаем много игри за, онлайн, за телефон. И напишете го. И сега... 50 по 4 колко? Какво? 50 по 4. 200. Ще имам много стакове. Колко дърва имаш? 52. И сега като поче го обработвам. Ти затова ли ме пита 50 по 4? Сега направо ще тръгваме да търсим село или да се строим къща. Селото. Yes. Защото като почнем да строим къщата, а докато намерим селото, там има къща и може да се изберем една. Да, ще се изберем от ние големите, където са съмниците. Ние бяхме правили и преди клип, но винаги се вбъркваше нещо. Сега ще оставя на MasterHex да ви обясни. Обяснявай. И не се получаваха. Обяснена. Ако се чуете защо са ни детски гласовете, ние сме... Той е на 11, аз съм на 12. Кеф. Все още нямаме лични карти, но паспорти имам. Айде, тръгваме. Чакай, аз имам почти стак дърво. Право, събирай ми на мен. Бяме с малко. Ти тук ли си? Да, събирам падналите. Стига. Да, падналите беха доста. Колко? 10. 10. Това какво е? Това не е нищо. Все пак се дърва. Вече имам стак. Браво, аз имам 4. Дърва. 6. И един стак. Значи имам... Мале, сега почва да обработвам дървото. И 38. Добре, да тръгваме по-бързо, ама да си направя. Аз ще имам повече. Окей. Браво, че. Сега гледай какво става. Щеш да е яко да правим дървени брони. Това ще да е хайде. За съжаление няма такива екстри. Има един мод, където може да се правят камени брони. Знаеш ли? И пръст. Може ли да стопираш видеото за малко? Кратка пауза. Кратка пауза. Този до мен е много тъп. Аз ви казвам. Благодаря все пак. Ще тръгваме ли към село? Аре по-бързо. Мирише гадно. Това не е от мен, хора. Аре, тръгваме, човек. Аре, тръгваме. И 5 години се бавиме. Заради тебе. Заради един мухлю. Като тебе. По мен ли си? Не. Оглежда се за храна. Не, оглеждам се за коли. Да, не му изгазат тук. Отивам да взема ония шугъркейн. И ония там, далече. Шугъркейн. Ту, без иска. Ей! Не бе, не ходи да го вземаш. Тогава ще се присъединя. Аре, дай! Хора, клиповете ще са до 15 минути. Казах го. Каза ли го? Мисля. Виж тук какво има. Виж какъв приятел има пред нас.
Хора, клиповете ще са до 15 минути, защото програмата, в която снимам, трябва регистрация. Опитах се да си направя, но нещо не стана. И тя може, така може само да... Можем ли да съберем 10 лайка? Дали можем да съберем 10 лайка? Това е въпросът. Това ни е първото видео. И поне 100 гледания. Хо-хо. Хора, може да посетите канала на един наш приятел, който играе в футбол. И сме направили заедно един клип, в който аз участвам, но не той. В смисъл MasterHex не участва в този клип. Аз участвам. Направил го е Роберт Симеонов, така се казва приятелят ми и канал. Може да го посетите. И да го харесате, разбира се. Ами аз да удара кравата, защо? Трети говорим. Добре, върнам. Кравата си е за мен. Имам една ябълка. Браво. Искаш ли? Не. Имам 2 вълна. Искам я. В търсене на село. Аз казвам. Другия път може да сме го намерили, хора, защото тия 15 минути 100% няма как да не стигнат и сега ще го търсим, но не в клип и ще го търсиме. Да, така че до след малко. Хора, половин час търсене, не намерихме нищо и за това... Страх ме. Да, бе, ти прекара вече 4 нощи в търсене на едно село. Не умирахме. Това е добре. Не умирахме. Но не можахме да намерим село. Половин час вече търсим. Горе до половин час. И затова мислим да си правим къща някъде тук. Така че аз започвам. Ще бъде ли заедно с мен? Примерно. Да. Аз ще помагам тогава. Чакай, че тя ще бъде по-спе. Човек. Добре. Ти давай на тази страна. Колко блока е високо това, бе? Има и 5. 5. О, махаме единия. Но махай ти отгоре. Не бе, ще махна ти отдолу. Ей, верно, айде. Айде. Махай ти отдолу, Диляне. Верно, айде. Ти сериозен съм. Абе, престани, бе. Тук трябва да се издръгни. Чакай, човек, спри. Ела от моята страна и продължих. Тук ще има малко по-специално нещо. Абе, то май пак си е 5, бе. Как 5, бе? Така мисля. Не е 5. Колко е 6? Обърни малко внимание на това, за което правим този клип. То няма какво да си говори, ние си строим. Така да казвай, примерно, къде, какво ще правиш, що ще правиш. Хора, имам много проекти в главата. Много. Ако успея да ги направя, ще съм много хайп. Но едва ли ще имам материалите. Аз имам. Ама то ще ми трябва много неща, не само дърво. Аз имам 8 стака. Браво! Аз вече нямам. Трябва да ми дадеш. Кой те каза? Кой те за по този начин? Ти в миналия клип иска да ми дадеш броня, бе. Добре, да, ела ми дай. Ох, бе. Буклук ще... аз мисля, че си ти, бе. Не, бе, идвам да спаса. Но то ще ме убие, бе. С стаковете. За спасението ми ще ми дадеш. Ще ти дам. Дай ми 2 стака. 2. Ара, бе, човек. Аз имам 3. Добре, дай ми един. Ара, бе. Много е бавен. Хайде по-бързо. Ти тъп ли си? Бе. Ти си го взе. Не съм го взел. Взе си го. Не съм. Взел съм. Става още по-бързо. Сега, стой. Взех го. Моля, какво се прави от тук, бе? Това е зомбито. Чекай, аз ще го събера.
Мале, дървена кирка. Дървена, такова много хайп. Чак тук. Как. Аз ти знаеш, че аз нямам оръжие. Еми да си направя. Път ти ми взе всичкото имане. Какво съм ти взял всичкото имание, бе? Ей! Не говори като баба ми, че ще бия. Ти къде знаеш, че говоря като баба ти? И за какво да говоря като баба ти? Тая къща стана голяма вече. Аз прекратявам строежа. Окей, дай ми дървото. От ли си, бе? Ей! Кой те е ръждал? Човек, отивай си там! Стой така! Май толкова. Аз това ти казвам. Буклука! Идва! Слизи! Не Бързо! Страхно, бе. Ти се радвай, скелет, да не дойде, че съм на малко сърца и нямам храна. Майко! Не Топа знаеш, че намери. се върнах сега където почна. Олеле! Аз затова ти казвам, слизи, ти никой не слиза. Мяза... Ти забравяй, ти си идиот. Сега пак тук има при мен. Това, защото си мастер хекс умния. Дилян ретарда, нали? Вечно Дилян ретарда. Но са не види. Хора, ще спрем клипа за малко, за да се намерим. Хора, намерихме се! Дай ми нещо. Сега ще ти върна нещата. Дай ми ги! Аз нямам нищо. Сега и без това става светло. И виж във водата какви приятелчета имам. Добре, ела вътре в къщата. Има ли врата? Бегай, бе! Искаш и къщата ни да е така. Не ми харесва. Тази къща ми харесва. Айде да, ще я купувам. Имаш ли дърво нещо буклуци? Малкочко дърво. Това е моето, връщай му. Сега. Ще го сложа всичко твое в чест. Твое Това в имаше чест. една ябълка, аз пръчки имах. Аз имах пръчки. Аз имах точно 16 пръчки. Аз имах повече. Ти си имал 19. Дървото ти си остава. Друго нямаш. Имам. Какво дърво, ябълка и пръчки? Имах много дърво. Аз си спозвах малко. Давай се. И едната от масата. Така, сега Аз правя това. ще ми трябва дърво. Ще ми дадеш малко дърво? Чакай малко. Я направи тук една врата. Къде ще ми бъде вратата? Ето тук. Къде? Ето бе. Убих го. Аз го бих. Не, аз го убих. Кой ме бива? Гръмна крипър. Некой ме удари през вратата. Гръмна крипър. Некой ме удари през вратата. Гръмна крипър. Каква врата направи? Майко, ако знаеш какво ида към тебе. Къде го? Хора, мисля, че до тук ще приключвам клипа. Ако ви е харесал, дайте палец нагоре и